Да било как се излезеш. Къде ще знам, да не е звезда. Първо го свириха авантаж, и пак после го догони. Не знам как, да не е звезда. Чувал ли си? Сега ще оставаме човека да видиш. Сигурно. О, няма Добре, и той им дава това. треньор на леска тиска. Треньорът ЦСКА. Добре. Не дава оттам. Оттам вие. Викаме ти, брат. Как че това? Не викаш ли? Какво да викаш? Те падат, нямат удар към вратата. Една кьорова града. Това не се бори за удар, защото това е отгоре. Викай, ако искаш да си излъжи. Не е срам ти пили това с него, защото че се гледаш. Да, Ето е тук! Това ти кажеш, че се гледаш там. Не знам, Гери вика се на двама, гледала старо, някаква ретро парче от 1940 там. Не са на дискове даже. Сега гледам повторението днес, както преди Челси и Тотнам даваха на Челси и Тотнам там в Барбата. Тя на тея късометражните ленти. Идва единичка. Тя сигурно си над 10 на върхичката. Чак се правим. Добре, че се махна Георги Петков, толкова. То обаче при Левски един се маха, идва двама. Ония малки. Златните години тогава. Това беше по-добър. Как да пази на Славия, май? Да пази на Славия. Дойда пред публиката. На Славия пази сега. Сега пази на Славия. Идва пред публиката на тези. Те това и тя ги биха. Оградата така. Нали пази то тук там. Това пък колко е зле. А как си вярва? Ти много взе да разсъждаваш нещо, ей. Ще направим една контрола срещу скатарата. Ще бъде и там. нали играхме? А той Джоро Борисов тогава пасеше и го изхамалих няколко пъти и тогава само ми покаже от картон. Като не види се от картон. Те от Левски и феновете дори се злорадстват само. Те не могат да играят в отбица. Само ти кажа, някакъв дойде от някакви острови, които ги няма и на картата. Разбираш? Дойде от някакви холандски антилени или не знам къде. И ми иска сега Спорове на тема, това се училище. само ще видиш нещо човек, само ще видиш филе. Аз да се изправям само да видиш филето, ще ме умира. Тогава не съм му набрал. Само ще да имам повод, така вече имам повод. Класическо подкастиране. Аз всичко виждам. Аз да не съм вратаря на Левски, да оня да ми бие 6 рикошети. Ми не съм аз. Колко е? Виж как си брат, виж как ти разбираш. Само ми кажи как ще завърши Левски ЦСКА, за да съм спокоен. Моля. Другия път това не го. О, как вибрира. Моля те, си ще не Майката! само за да си
Сега ти казва и ти казва статистиката. Следващия съм. Не са ЦСКА. Ти в сериалата не беше ЦСКА 2012 срещу Диана. ЦСКА останаха по трима полеви играчи накрая. По два червени картона и на двата отбора. И така се надиграват 3 на 3, разбираш. Те водеха с 1 на 0 и